Москва ще изгори. Това е предупреждението, което Украйна отправя от месеци. Путин го е чул. Той се опита да го игнорира. Но след като Владимир Зеленски направи две шокиращи изявления едно след друго, Путин трябва да осъзнае, че краят наближава. Защо? Украйна може да носи бензина, но именно хората на Путин ще запалят клечката. Украйна сега има исторически шанс да сложи край на войната веднъж завинаги, тъй като на Путин току-що му беше казано, че членове на неговия вътрешен кръг са обединени с Украйна в желанието си за мир. И ако мирът не настъпи, второто шокиращо послание на Украйна ще гарантира, че Путин ще отстъпи пред силата, ако не се подчини на натиска. Ще започнем с вътрешния кръг и ще оставим Зеленски да говори. На 10 юли Зеленски изнесе вечерното си обращение, както прави всеки ден, и го използва, за да изпрати послание до Путин, което ще се почувства като кама, забита право в сърцето на руския лидер. Кризата с горивата в Русия се задълбочава, което е напълно справедливо в отговор на нежеланието на Путин да сложи край на тази война. Направихме предложение как да доближим мира, каза Зеленски. Добре, дотук всичко е стандартно, но след това беше хвърлена бомбата. Имаме подкрепа не само сред партньорите по света, но и сред обкръжението на Путин по отношение на мира. Те разбират какво се случва там и че няма алтернатива на мира, заяви Зеленски. И така, параноичният Путин осъзна, че в обкръжението му има предатели. Членове на неговия собствен вътрешен кръг, които не споделят неговата безумна жажда за война, довела до над 1 милион и 420 хиляди жертв, и броят им продължава да расте. В паника Путин ще се чуди кой се е обърнал срещу него. Дали е само един или двама души? Шепа хора. Всички. Скоро ще спекулираме, но честно казано, нищо от това не би изненадало нито един лидер, който не е толкова умишлено невеж като Путин. Зеленски споменава кризата с горивата, която разтърсва Русия, и това е криза, създадена от Украйна, с цел да накара руския народ да се обърне срещу своя лидер. Украйна вече може да удря с далекобойните си удари всяка важна част на Русия. Рафинерии горят из цялата страна, като най-забележителният удар на Украйна е нападение на повече от 2500 км срещу рафинерията в Омск, Сибир. Това съоръжение никога не е трябвало да бъде в обсега на Украйна, дори и близо не е било. Но сега, когато всеки руснак, от елита, за който Зеленски твърди, че кръжи около Путин като акули, до обикновения човек на улицата, е недоволен и иска промяна. Докато говорим, почти всички 83 региона на Русия се сблъскват с недостиг на гориво с различна степен на тежест, съобщава CNN, а опашките на бензиностанциите се простират на километри на много места. В Русия цари отчаяние. И някои смятат, че това отчаяние може да накара Путин да се оттегли, преди да бъде принуден. Буквално Зеленски не е единственият, който казва, че Путин има проблеми с най-близкото си обкръжение. На 13 юли Метро съобщи, че външният министър на Естония Маргус Закнер казва нещо подобно. Дори сред олигарсите все повече хора се съмняват във войната на Путин. Много от тези, които говореха за победа преди година, вече не вярват в нея, разкри Закнер. И когато говореше за нарастващия натиск върху раменете на Путин, Закнер не се въздържа. Също толкова възможно един ден той да скочи през прозореца заедно с семейството си. В крайна сметка, такива неща се случват в Русия. Такива неща наистина се случват в Русия. Само че обикновено това става по заповед на Путин и има много повече бутане през тези прозорци, отколкото скачане. Получаваме малко представа за отчаяното мислене, което според някои сега има Путин, докато наблюдава как войната му срещу Украйна не само затъва на място, но и се превръща в битка, която Украйна печели. Дроновете, които летят из цяла Русия, са постоянно напомняне за Путин, че не е успял да защити народа си, както винаги е твърдял, че ще направи. Този провал боли. И дори един авторитарен лидер като Путин трябва да знае, че има граница на търпението, която неговият народ и вътрешният му кръг могат да понесат, преди всички заедно да им писне и да се присъединят към Украйна, за да наложат мира, който Путин не иска. Както казахме по-рано, Украйна донесе бензина. Но може би именно хората на Путин ще запалят клечката. Но Зеленски споменава членове на вътрешния кръг на Путин, а това може само да доведе до бурни спекулации кой е близо до Путин, но показва подкрепа за Украйна. Може би това е целта. Едно неясно споменаване на някого, който подкрепя Украйна, е достатъчно, за да накара параноичния ум на Путин да работи на пълни обороти. И е почти неизбежно лидерът на Русия да се оглежда през рамо, когато си спомня, че съвсем наскоро се е говорило за преврати и метежи. Само през май се носеха слухове, че бившият руски министър на отбраната и настоящ ръководител на Съвета за сигурност на Русия, Сергей Шойгу, е замесен в някакъв заговор за преврат.
Шойгу има мотивация. След години служба под ръководството на Путин, той беше изместен от видната си роля като министър на отбраната към позиция, в която може да има малко реално влияние. За нас това изглежда като Путин да прехвърля вината за военните неуспехи на Русия, а Шойгу вероятно изпитва известно недоволство за всичко това. Може ли той да е човекът от вътрешния кръг, който иска мир само за да си отмъсти на Путин? Никой не знае, а Зеленски не казва. Освен тези слухове, срещу Путин беше отправена и много реална заплаха от бунт от бивш руски войник. В края на юни Александър Лунин публикува видео в Инстаграм, в което критикува руската армия за това, че дава на войниците безсмислени самоубийствени заповеди и твърди, че злоупотребите в армията са повсеместни. Лунин поиска среща с Путин. Той заплаши, че се готви бунт и въпреки, че беше арестуван след изказването си в социалните мрежи, Лунин също твърди, че просто предава посланието, което висши служители в Руското министерство и службите за сигурност искат Путин да чуе. Още прикрити врагове, още мълчаливи членове на вътрешния кръг, които кроят заговор срещу Путин. Едно нещо, което знаем със сигурност, е, че Путин е затегнал охраната около себе си, докато всички тези слухове и открити прояви на недоволство продължават. Проектът за разследване на организираната престъпност и корупцията съобщава, че Кремъл е в повишена готовност от март насам, заради слухове за преврат. Тези, които работят директно за Путин, вече нямат право да използват мобилните си телефони или да ползват обществен транспорт. Всичко това, защото Путин се страхува да не бъдат повлияни или да не издадат подробности за местонахождението му. В дома на всеки бодигард, готвач и дори фотограф, който служи на Путин, са инсталирани камери за видеонаблюдение, за да може руският лидер да ги наблюдава по всяко време. Путин е изплашен. Това е повече от ясно. А сега Зеленски твърди, че има подкрепа от вътрешен кръг, който вече изглежда на ръба да се разпадне. Параноята на Путин само ще се задълбочава. На бойното поле информацията е сила, но има битка, която не можеш да видиш. Всеки ден брокери на данни събират, пакетират и продават личните ти данни без твое знание или съгласие. Днешният ни спонсор, Incogni, помага да изтриеш данните си от стотици бази данни само с няколко клика. Твоят домашен адрес, телефонен номер и дори информация за семейството ти може да са онлайн в този момент, а ти дори не знаеш. Това може да доведе до спам обаждания, измами и кражба на самоличност. Опасно е за теб и семейството ти. Затова използвам Incogni. Incogni автоматично намира къде е изложена личната ти информация и изпраща заявки за премахване от твое име. Не могат да ти навредят, ако не могат да те намерят. А с неограничения план можеш да отидеш още по-далеч. Просто постави линка към всеки уебсайт, който излага личната ти информация, и експертите по поверителност на Incogni ще се погрижат за останалото с персонализирани заявки за премахване. Започването отнема само няколко минути и след еднократно упълномощаване Incogni върши трудната работа вместо теб. Вземи обратно контрола върху личната си поверителност още днес. Използвай нашия код SPECIAL, за да получиш 60% отстъпка от всеки годишен план на Incogni. Сканирай QR-кода или кликни върху линка по-долу и започни да премахваш личната си информация от интернет. Вече знаеш, че информацията е сила. Сега използвай тази сила, за да се защитиш и да си върнеш поверителността с Incogni. Има и друг въпрос, който никой не изглежда да задава. Казва ли истината Зеленски? Възможно е Зеленски да е споменал между другото в своето вечерно обращение, че вътрешният кръг на Путин иска да се обърне срещу него и да наложи мир с Украйна, за да се възползва от параноята на Путин. Украйна знае докъде е готов да стигне Путин, за да се защити. Разбира се, има безумно високо ниво на сигурност. Има и съобщение, че Путин прекарва по-голямата част от времето си скрит в подземни бункери и излиза само когато трябва да се появи публично. Като приемем, че тези публични появи не са просто дело на двойници на Путин. Дроновите удари на Украйна се смятат за основната причина Путин сега да прекарва време в бункерите си. Но може би става дума за нещо повече от това. Може би Путин смята, че може да контролира нещата вътре в бункерите, като държи вълците от вътрешния си кръг на разстояние. Правда добавя, че Путин сега се страхува повече от всякога от опити за покушение. Най-вероятно с дрон, но може би и от страна на разгневен член на елита, на когото му е писнало от над 4,5 години безплодна война, която изглежда съществува само за да гали крехкото его на Путин. А сега дори изкуственият интелект и заплахата, която той представлява, заразяват ума на Путин. След убийството на бившия ирански върховен лидер Али Хаменей, се разчу новината, че атентатът е станал възможен благодарение на използването на изкуствен интелект за анализ на часове видеозаписи от иранските пътни камери. Този анализ показа на САЩ и Израел къде се намира Хаменей, а след това последваха бомби за пробиване на бункери.
Путин сега е толкова притеснен, че същото може да се случи и с него, че се опитва да остане скрит колкото е възможно повече, съобщава Франс 24. Това, което искаме да кажем, е, че силният човек е изпълнен със страх. А после е Зеленски пред своя народ, често на фронтовата линия или посещаваш други държави, за да събере подкрепа. Може би споменаването на вътрешния кръг на Путин от страна на Зеленски е много внимателно посято семе, за което президентът на Украйна знае, че ще пусне корени дълбоко в съзнанието на руския лидер, който е ужасен от всичко около себе си. Може би изобщо няма бунт във вътрешния кръг. Ако това е така, Зеленски може просто да подготвя почвата Путин да тръгне на война срещу собствените си елити. А ако това се случи, възможността за предателство само ще нарасне. Това е ситуация без изход за руския лидер. И независимо как се развият нещата, дали Зеленски казва истината или не, това е майсторски урок по използване на параноята на Путин. Уплашените лидери вземат прибързани решения. Те правят грешки. Зеленски може би разчита на този факт. А ако президентът на Украйна наистина казва истината, това е още по-лошо за Путин. Той не иска мир. Путин иска неговият народ да подкрепя всяко негово безумно решение. Да знае, че има хора, на които би трябвало да може да се довери, а те му действат зад гърба и казват на Украйна, че искат мир, е удар, който Путин може и да не успее да понесе. Зеленски току-що изпрати послание до Путин. Тук, сключи мир или собственото ти обкръжение ще те принуди да го направиш. Или ще те изтласка. Въпреки това, Украйна също знае, че Путин едва ли ще послуша. Той е твърде обсебен от своята мания. Твърде затънал в собствената си война, до такава степен, че усеща, че не може да я прекрати. Иначе предателите, за които Зеленски казва, че са сред тях, ще излязат оценките. Добре, казва Украйна. Ако разкритието за вътрешния кръг не е достатъчно, може би второто разкритие ще свърши работа. Но преди да разкрием какво е това разкритие, това е The Military Show, където надникваме отвъд заглавията, за да ви дадем цялата история. Ако все още не сте го направили, абонирайте се, за да сте винаги една крачка напред. Във второто си разкритие Зеленски даде на Путин да надникне в бъдещето. Ако Путин не приеме мира, Украйна ще направи и без това трудната му ситуация още по-лоша. И ще го направи, като официално формализира кампанията за удари в дълбочина, която вече разкъсва Русия. Това не е ситуация от типа «може би в бъдеще ще организираме нещо». Указът е подписан и всичко е официално. Украйна създава ново командване за удари в дълбочина, наречено Командване за глобално въздействие с голям обсег – LRGIC, което ще централизира всички далекобойни възможности на Украйна, с крайната цел да се намали военният капацитет на Русия до степен, в която тя вече да не може да води войната, започната от Путин. Ларгик все още не е напълно активен. Зеленски казва, че трябва да се намери командир за организацията и обещава, че този командир ще бъде един от най-силните и най-способните лидери, с които разполага украинската армия. Но скоро ще дойде. И единственият начин Путин да избегне това, което Лергийка ще донесе, е най-накрая да обяви мир. Но какво точно Лергийк предлага? Зеленски обяснява малко. Това командване трябва да съсредоточи 100% от наличните ресурси, за да намали още по-осезаемо руския военен потенциал. Командирът в това направление ще бъде силен и определено максимално опитен, разкри президентът на Украйна. Разбира се, това не ни казва много. Въпреки това, то подсказва, че Украйна ще обедини всички свои различни подразделения за далечен обсег в нова командна структура, по същия начин, по който направи с фронтовите дронови подразделения, когато създаде силите за безпилотни системи. Чрез тази централизация информацията ще бъде по-лесна за споделяне и координираните атаки с далечен обсег срещу Русия ще бъдат по-лесни за планиране. Поне това е нашето предположение. Зеленски не разкрива много и подобно на твърденията му за вътрешния кръг на Путин, това изглежда като умишлен ход, за да вдъхне още повече страх у руския лидер, който вече е на ръба. Това, което със сигурност знаем, е, че УРГИК представлява формализирането на кампания за дълбоки удари, която вече парализира Русия. През 2026 видяхме как Украйна увеличи обхвата, мащаба и щетите, причинени от нейните удари в руския тил, както вътре в самата Русия, така и в окупираните територии. Всичко е цел. От рафинерии и петролна инфраструктура до военни бази и складове за боеприпаси. Руската армия се нуждае от това, за да функционира. Украйна го удря. И тези удари стават все по-силни и по-чести от всякога. Според Евромайден Прес, Украйна е увеличила броя на дълбоките удари срещу Русия с 1150% през първата половина на 2026 година, в сравнение с същия период миналата година. Тези удари, които се извършват на разстояние между 500 и 2000 км зад фронтовата линия, а понякога и още по-дълбоко, са поразили 172 военни или енергийни обекта. Последните са особено вредни за Русия.
Американските новинарски източници съобщават, че производството на бензин в Русия е спаднало с 65% заради украинските удари по нефтопреработвателните заводи. А горивната криза, която споменахме по-рано, е резултат от тази кампания с далечен обсег. Тук искаме да подчертаем, че подходът на Украйна с дълбоки удари вече беше смъртоносен. Сега, с новия указ на Зеленски, това ще стане още по-опасно. Опростена, ефективна и брутална до степен, каквато Русия още не е виждала, тази кампания с далечен обсег е на път да съсипе Русия непоправимо, ако Путин не приеме сериозно призива на Зеленски за мир. Дълбоките удари се институционализират в украинската армия. Създава се специален оперативен отдел, а това е много лоша новина за Путин. Знаете ли какво още е лоша новина за руския президент? Сякаш му трябва още. САЩ изглежда вярват, че стратегията на Украйна за дълбоки удари работи. Може би по-циничните от вас ще си помислят, че Зеленски има предвид членове на администрацията на Тръмп, когато говори за вътрешен кръг, който се обръща срещу Путин. Няма да стигнем толкова далеч, но ще отбележим, че има забележителен обрат в подхода на САЩ към войната в Украйна. И изглежда, че Украйна получава цялата подкрепа сега, когато е ясно, че Путин няма да приеме мир, освен ако не бъде принуден. Например, президентът на САЩ Доналд Тръмп изрази възхищението си от подхода на Украйна за удари с голям обсег, когато се срещна с Зеленски по време на юлската среща на върха на НАТО в Анкара. Той нарече подхода на Украйна ескалация, но тази ескалация може да доведе до край на войната. Тръмп също използва тази среща на върха, за да обяви, че е готов да даде лиценз за производство на зенитни ракети Петриот на Украйна, което ще позволи на Украйна сама да произвежда такива ракети, за да се справи с проблема с балистичните и крилати ракетни атаки от Русия. Това е огромно. На практика това означава, че САЩ насърчават Украйна да продължи да прави това, което прави в сферата на далечните удари, като същевременно помагат на Украйна да направи още една крачка към минимизиране на въздействието от собствената стратегия на Русия за далечен обсег. Путин вече не знае на къде да се обърне. И за още един последен удар срещу него, Украйна също обяви още нещо. Освен LRGIC, Украйна също ще преструктурира ръководството и управлението на съществуващите си щурмови сили, като командирът на 8 и въздушно-щурмови корпус на страната, бригаден генерал Дмитрий Волошин, изглежда избран да оглави нова сила за реагиране, която ще наблюдава това преструктуриране. Наречени съвместни сили за бързо реагиране, този нов компонент на въоръжените сили на Украйна ще обедини съществуващите щурмови, дронови и артилерийски подразделения в една единна сила. Способни на бързо разгръщане по целия фронт, като същевременно са оборудвани с технологии, които Русия просто не може да предостави на своите войници. Това е военна реформа на фронта, която допълва това, което Украйна планира да направи в руския тил и означава, че залитащите сили на Путин в Украйна ще се изправят пред още по-големи предизвикателства. Бързите реакции в отговор на руската слабост ще доведат до освобождаване на територии и до спиране на руските атаки още преди да започнат. И така, какво виждате от всичко това? Вътрешният кръг на Путин настоява за мир, макар и не в присъствието на своя лидер, а Украйна е повече от готова да работи заедно с тези елити, за да постигне този мир. Натискът се засилва с формирането на малки групи, които правят украинските части за удари в дълбочина и щурмови части по-силни от всякога. Дори и САЩ изпращат сигнали към Путин, че вече е достатъчно. Украйна побеждава. Русия не може да преобърне нещата. Отстъпи сега или краят за Путин ще дойде по-скоро, отколкото си мисли. Що се отнася до самия Путин, параноята, която винаги го е определяла като лидер, сега е най-големият му враг. Бившият кадър на КГБ се е извъртял и извил така, че се озовал в ситуация, в която му свършват възможностите. Какво ще направи сега? Ще ескалира ли? Да изпрати войната, която започна в Европа. Путин може да направи това от отчаяние, но само ще принуди вече изтощена Русия да се изправи срещу НАТО, в момент, когато САЩ изглежда подкрепят Украйна, а европейските членове на НАТО се подготвят за битка. Това не е добра идея. Но какво друго има Путин? Традиционните му тактики за сплашване вече не работят. Ако има нещо, Украйна има надмощие в това да всява страх. Точно както има предимство и на бойното поле. Путин не може да изпрати повече хора във войната в Украйна без мобилизация и вече е невъзможно за него да скрие факта, че войната, която започна, се е обърнала срещу руския народ. Те усещат тази болка на бензиностанциите и всеки път, когато видят дим да се издига от поредната рафинерия или фабрика, ударена от украинските дронове. Путин трябва да се изправи пред факта, че наистина му остават само два избора. Да се съгласи на мир във войната в Украйна и след това да се опита да се справи с вътрешния си кръг, който е уморен от него, или да продължи войната. Като знае, че Украйна става по-силна, а ударите стават все по-дълбоки. И онези членове на вътрешния кръг, които искат мир точно сега, скоро може да решат, че единственият начин да го постигнат е да се отърват от Путин. Сам си посла леглото Путин.
Украйна просто те кара да понесеш последствията. Войната на Русия срещу Украйна вече е довела до толкова огромни човешки загуби, че само това е оказало сериозен натиск върху Путин. Тази цена е по-висока, отколкото може да си представите. 1,42 милиона загуби, които споменахме, са само началото. Това, което Путин наистина направи, е да създаде толкова голяма криза вътре в Русия, че ще са нужни десетилетия за каквото и да е възстановяване. Искате ли да научите повече? Тогава вижте нашето видео, в което разглеждаме демографската криза, която надвисва над Русия. Но преди да го направите, не забравяйте да се абонирате за The Military Show, за да следите нашите ежедневни видеа с най-новите събития от войната в Украйна. И както винаги, благодарим ви, че гледате.